Здравейте, приятели! Днес ще си направим една домашна лимонада. Като казано, да. Домашна лимонада. В момента е вечер и аз съм в пижама и ще чуда какво да пия. Да. Днес е една чашка. Да, взимаме си една чашка, в която сипваме студена вода, която температурата на тази вода да бъде достойна за самата чаша. И да. Толкова. Да. След това взимаме фънис. Фънис, както речено фънис. Фъниш, аз почти съм го взяла. Аз го купих буквално ония ден. Уникална. Уникална. Това е най-яката зелена закуска, която съм си купила. Утре отивам да си купя още една. И да. Така. Като сипахме фънище, го взимаме, но го слагаме в чашата, си взимаме клечки за зъби, които мама използва и тати и други. Отгоре са, сега, да, ще... Ето в този шкаф, ето там, да, моливниче за клечки и да, като цяло. Така. Почваме, ще свърна като, да. Отворих си. В момента си взимам клечка. И фъниса го набучваме на клечката. Ще свърна, когато го набуча. Всъщност това с фъниса се отменя, защото фънис не може да се забучи на клечка. Даже и аз си забих теска. В пръст, да. След като си напълних чашката, си вадите лимонад. Сироп по-скоро. И да. Почваме да изсипваме. Чакайте. Ето така искам да поставя телефона. Да. Така май се виждаме. Това е сиропчето. И си сипваме. Така, сипваме си. Прибираме пак сиропа. И си вадиме леда. Така. Като си извадихме леда, си взимаме една сламка. Почваме да бъркаме. Пробвате дали е много сладко. Не бих казал. Даже е вода. И си поставихме ледчето. Разбъркваме и взимаме капачка и си я слагаме.